Да. Всъщност на законопроекта даваме ли? Вие казали ли сте тези... Аз мисля, че той е в такава насока. И сега... И какво сега? Президентското вето също настоява за прецизиране на текстовете. И това не е въпрос. Да, смятате ли, че това, което предлага президента, също трябва да е обект при... Защото така че закона ще влезе... Ама мисля, че аз до тук казах всичко това, което, нали, мисля. А то е, че... Текстът е прият. Да, че текстът е в изпълнение на европейска директива. Текстът според мен се нуждае от конкретизиране. Текстът се нуждае от юридическо прецизиране. Оставям на страна споровете. Закон, вето, обвиненията. Кой блокира законодателната дейност, кой чел и кой не чел закон. Отиваме до правата на гражданите. Този текст трябва да бъде прецизиран две насоки. От кръга на конкретните лица, за които може да се забрани уведомяване, при всички случаи трябва да се изключат най-близките. Най-общо казано, кръга на семейството. Второто е да се прецизира кръга от престъпления, а именно да бъде сведено до определен кръг престъпления, които са най-тежки и сред които на всяка цена трябва да остане тероризма, колкото и недобре да ви звучи и по отношение на непълнолетните. Това е моята теза. Моята теза е, че сега трябва да се абстрахираме от това. Не, в смисъл... Преди да стигнем до ветото, приемата на закона, прокуратурата е казала всички тези свои... Аз мисля, че ги е казала. Аз мисля, че ги е казала. Мисля, не може да накараме... Тоест, ние, разбирате, не може да изискваме от законодателя да вземе предвид всичко, което предлагаме. Мисля, че в случая е важно да наделее не емоцията от това, че било 12-то, 13-то, не знам там кое е вето, а да наделее разума. Разума означава разпоредбата да се прецизира така, че да не се блокира работата на органите на досъдебното производство, но също време максимално да бъдат съхранени правата на граждани. Защото в противен случай правим нещо с добри намерения, но резултата е, знаете го много по-добре. Емоционално или рационално е ваденето на общинарите от... новия закон, който антикорупционния за правомощията на КОМПИ и какво ще проверяваме? Нито емоционално, нито рационално. Целенасочено. Целенасочено. Лошо. Защото? Защото най-общо формулата е и справедливост за всички. Каквото за всичките, това и за тях. Тоест, в случая според вас това липсва, като се вадят общинарите. Не мога да давам съвети на законодателя. Не ме вкарвайте в този диалог. Питате ме за мнението ми и аз ви го казвам. Не е нито емоционално, нито е рационално. То е по целесообразност. Моето мнение е, каквото за всички, това и за тях. Казано по друг начин, не смятам за разумно или, или свързано с равенство на правата на всички граждани, това, което вие наричате изваждане на общинарите и което всички разбираме какво е. Като ще въвеждаме подаване на и въобще всичките тия задължения по този закон на един много широк кръг лица, които заемат определено служебно положение, че каква е логиката да вадим общинските съветници от тях? Затова ви... и аз ви отговарям. Според мен чуденето е взаимно. Колеги, на наредба да знаете, за съдебните служители според мен също текстовете, нали? Например, обсъждаха наредбата и имаше проблеми и сега... Може би трябва. Може би трябва, но според мен е много по-големия въпрос в момента с общинските съветници. Да, защото най-малко това е най-низко пряко до хората. Много от най-отговорните решения, които са свързани с разпоредби с общинска собственост, се вземат именно на това ниво. Извинявайте, ние накарахме началниците, не ние, говоря ние условно, законодателя. Един кръг началници на горски управления, управители на болници и кого ли не, защо сега трябва да извадим общинските съветници? Според вас това на кого не се хареса? Те бяха 12 месеца. Не знае на кого не се хареса. Те са с отложени. Мисълта дали на някой се е харесало или не, как да кажа, извън моя кръг или предмет на мислене. На мене, например, не ми се харесва това, че биват извадени от кръга задължени лица. Но това си казвам не, то решава законодателя. Добре, понеже коментирате този закон, който не искахте да коментирате, да пробваме пак. Трябва ли да носят маски служителите от комисията антикорупция? Трябва ли да се водят принудително хора, които са търсени за проверка с органите на МВР? Това също е част от промените, които сега коментирате. А вие вярвате ли ми, че аз този законопроект дори не съм го изчел? Само за общинските съветници, знаете. Знам за... Те
Не, вижте, не ми казвайте, прочитате го. Аз чета всичко. Но го чета, когато му дойде времето. Казано по друг начин. Чакате